Така, генерал Константин Попов, бивш началник на отбраната, е тук при мен. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте. Как ви звучи на пръв прочит тази декларация, с която излезе парламентарната асамблея на НАТО, която заседава тук в България? Има ли нещо тревожно? Защото ще стигнем до реакциите всъщност. Йен Столтенберг няколко дни по-рано лансира идеята, която да бъде обмислена, именно да се отмени забраната Украина да използва оръжие от Запада, за да атакува руска територия. Всъщност те бяха няколко документа. Така е. Първото е препоръките и след това се изрази становище, прието от петте комитета, като то няма задължителен характер. Първо няма задължителен характер. Но по принцип това е правилно решение, защото, както се каза и тогава, оръжието, което се предоставя, е на украинците. То принадлежи на украинците. И те решават по какъв начин, по какви цели да го използват. И то в една ситуация, когато дълбочината, на която са навлезли руските окупатори, не е голяма. Тоест тук има много условности, не е просто разрешение за атака срещу Русия. Всъщност, Русия използва своите средства да унищожава градове, села, да убива цивилни хора в Украина, включително и до западните и граници, от руска територия. С военни средства. И аз наистина някак си не мога да разбера нашите така наречени миролюбци, защо възторжено не отидат и с силната си емоция да протестират срещу Северна Корея и Иран, които предоставят оръжие на Русия и тя от руска територия ги използва срещу цивилни цели. Ако не толкова възторжено, поне да мръцнат, поне малко. Украина има право да се защитава. Защото, нека да се върнем малко към теорията. Що е това война? Война като общо прието, така становище, определени е... Усмихвам се, че се сетих за военната операция, че имаше в началото съвсем изясняване на понятията. Благодаря ви в момента, че правите това уточнение. Та война какво е? Хубаво е да се върнем към понятийния апарат, защото наистина това е важно. Война, така както общо взето има много определения, но са обединили повечето, е организиран, мащабен, подчертавам, въоръжен конфликт между два независими политически субекта. Въоръжения конфликт е това, което е ключовото за война. Без въоръжен конфликт няма война. Тоест, тя трябва да бъде по този начин дефинирана. Защото можете да забележите, Путин все още настоява, че води някаква специална операция, но води война срещу лошия Запад. Просто объркваме понятията, отдаваме се на някакво словоблудство, като единствената цел е да се създаде хаос. Да не се знае къде е причината и къде е следствието. И след всичко това, което казахте, ако трябва да обобщите вашата позиция, тъй като пак да кажем, тази декларация, която бе приета вчера, тя има наистина препоръчителен характер. Резонно ли е това решение? Абсолютно резонно е. Абсолютно резонно е. Пак казвам, оръжието се предоставя на Украина, за да се защитава от агресията, от непредизвиканата агресия на Кремъл. От тук нататък обаче започнаха изключително много реакции по темата. Няма да изборявам конкретни партии, те са ясни и за нашите зрители и за вас. Намираме се в предизборна кампания. Но и президента Румен Радев, сериозна реакция, остра по темата дойде от него. Според него, ако някоя друга държава, а не България, провокира
такъв конфликт, такава забрана, която да бъде отменена, то влизаме направо във война. И вече е имало въвлечени такива държави. Слушахме го и вчера в новините. Остър му беше езика. Ще дам още малко информация. Хора, които през живота са си стискали само детско пистолетче, цитирам, вземат решения за изпращане на оръжие, решения, които могат да доведат до риск за живота на други хора. Как ви звучи това, без да разсъждаваме над лексиката? Хора, които държат детско пистолетче, вземат решения за изпращане на оръжия и решения, които могат да доведат до риск за живота на други хора. Първо, да, наистина не съм говорител на президента Радев. Да, в никакъв случай не ви вкарвам в това. Той има право да изразява своята позиция. Хубаво е един държавен глава да не търси ефекта на думите, а не истина да се съсредоточи върху своите действия. Това с пистолетчето не е удачно, но би трябвало да се съглася, че той и като военен, като български генерал, натовски генерал, да, наистина познава ужасът на войната повече от други хора. Повече от други хора. И затова, наистина, ние трябва да търсим мира. Но... А озадачава ли ви позицията, позицията му по отношение на търсенето на мира? Аз ще стигна и до там. Да. Когато има въоръжен конфликт, това за което говорихме, тогава има 4 инструмента на силата. Политика, икономика, информация и, грубо казано, отбрана или въоръжени сили. Не може ти да не използваш и 4-те сили при една мащабна военна операция, военен конфликт, война. Ако ние решиме единствено само с дипломатически средства да решаваме въоръжен конфликт, то тогава можем да стигнем и до абсурда, че няма нужда от армия и България трябва да се разоръжи. Затова много внимателно трябва да се изговарят думите от хората на много високи позиции. Въвлечени ли са, според вас, вече страни в войната с Русия? Войната, която Русия води в Украйна, хайде да го кажа така. В контекста на изявлението на президента Румен Радев. Защото някои политически наблюдатели вече казаха, че това е сякаш всяване на страх в обществото. Да, това е друго и той правилно каза, че не трябва да се сява страх. Не трябва да се сява объркване, не трябва да се сява несигурност. Трябва доста рационално да се подходи и да се помисли по въпроса и да се реагира. Пак да се върна към определението. Кой политически субект държава участва в този военен конфликт мащабно. Мащабно. А иначе света е свързан. Света е свързан и ние сме в един свят, в който всяко нещо има значение. И между другото, само и аз да поискривя малко езика и да отида на едно такова ниво. Да, и ние подпомагаме италианската икономика, понеже пазаруваме макарони. Но това съвсем не означава, че ние имаме някакви конфликти с Италия. Нека да завършим така, за да бъде още по-ясно това, което казвате. Ако Украйна нанесе удари по руска територия с оръжие от Запада, означава ли това, че НАТО започва война с Русия? Не. И това много ясно беше. Ясно, да. И това много ясно беше декларирано. За да има въоръжен конфликт, трябва да има и оръжие, и хора, и планове, и така нататък. Няма натовски войски в Украйна. Няма планове, за да НАТО да настъпи в или да унищожава Русия, да превзема Русия, да взема територии и така нататък. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Тези, които започнаха войната, имат причини за това. Ако разрешите, ще
Финално изречение, да. Финално изречение. Причината за войната в Украина, в която сега сме съсредоточили, е много далеч преди Майдана. Причините са нарастващата икономическа мощ на Китай, нарастващата военна мощ на Русия, която се прилива в тяхната политическа амбиция да имат много по-решително място в глобалната система на сигурност. И Кремъл използва своята сила, въоръжените сили, за да постигне своите политически амбиции. Това е причината да умират хора в Украина. Благодаря ви, генерал Попов, за това, че бяхте тук при мен. Ще ви очаквам, разбира се, отново в нашето студио. Тепърва ще има какво да нищим, да анализираме по отношение на политиката и външна, и отбранителна на България. Още по-любопитно ще бъде след 9 юни, когато приключи официалната кампания и когато на 9 юни ние всички като избиратели гласуваме, да видим ще има ли редовен кабинет и какво би се променило. Между другото, вчера професор Тодор Тагарев, бившият министър на отбраната, каза, че към момента служебният кабинет не е променил отбранителната политика и външната политика. Върви се в така една посока, каквато е оставил и редовният кабинет. Но да видим какво ще стане след това. Да, да има стабилност и по-добро бъдеще. Благодаря ви още веднъж. Новините сега, уважаеми зрители, 10 часа и 8 минути, и след тях продължаваме напред с